Добро утро с Посветил нас малко след 9 сутринта. Започва работата на Народното събрание. След 3 дни скандали, днес депутатите трябва да гласуват окончателно актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Все още има различия в политическите блокове. Последно, предложението предвижда допълнително 120 лева към пенсиите от 1 октомври до края на годината като антикризисна мярка и индексация на пенсиите с 1,35 коефициент осигурителна тежест, както и повишаване на минималната пенсия на 370 лева и на максималната на 1500, но от 25 декември. Ето какво казаха представителите на партиите малко преди началото на заседанието. Силно се надявам обаче това, което отделните парламентарни групи, техните представители в бюджетната комисия са гласували, да бъде функция на гласуването и в пленарна зала. Това са обаче само моите така добри пожелания да стане. От вчера се разиграват политически сценки и многострадална Геновева, за да се отмени това решение. Това, което БСП подкрепя, е да потвърдиме решението и да не гласуваме наново решението от този ден на българския парламент, тъй като ние нямаме право да прегласуваме тия решения. Сегашното предложение на служебния кабинет няма разчети на 6 месеца, няма очаквани приходи до края на годината. Всичко работи в предизборната кампания на президента Румен Радев. Преизчисляването на пенсиите, което ние смятаме, че е правилно, което гарантира по-високи доходи от тук нататък за дългосрочно, трябва да стане от 25 декември, защото просто няма пари при това да се случи, предвид другите гласувания на тия, дето искаха да няма актуализация. И вие сте съгласен с него и ще го подкрепите като предложение? А то няма друг вариант. При 10% заразени деца или учители ще се преминава на дистанционно обучение или на ротация. Това каза министърът на образованието професор Николай Денков в денят започва. Министерството подготвя заповедите, с които ще се регламентира как това ще се случи. Може да бъде взето и на държавно ниво, ако една област е в тъмно-червената зона. В Търговище, въпреки това, за сега учениците започват присъствено. Министерството на здравеопазването има правата да затвори заведение от даден тип, както става с заповедите, които видяхте. Но ако училищата могат да продължат, тъй като нямаме много заразени ученици, продължаваме да учим на принципа максимално присъствено обучение, но все пак с минимален риск за учениците и учителите. Поне 10 души са загинали при пожар във време на болница за болни от COVID-19 в град Тетово, Република Северна Македония, съобщи министърът на здравеопазването Венко Филипче. Огънът е бил потушен след няколко часа. Не е ясно колко пациенти е имало в лечебното заведение. От средата на август броят на заразените с коронавирус в Република Северна Македония нараства. През последните 24 часа в страната има над 700 нови случая и 24 починали. Тетово, населен предимно с етнически албанци, е сред градовете с най-много заразени. Талибаните забраниха провеждането на протести, както е формулирана заповедта за известно време. В първото изявление на Министерството на вътрешните работи на Ислямско емирство в Афганистан се посочва, че занапред всяка демонстрация трябва да бъде съобщавана на властите 24 часа преди провеждането й. Изисква се посочване на целта, лозунгите, мястото и времето на проявата. Мярката беше обявена след 3 поредни дни на протести срещу управлението на талибаните. При последната демонстрация афганистанки излязоха в Кабул с лозунги «Кабинет без жени е провал» и «Работа, образование, свобода». В обявеното талибанско правителство няма жени. Протести имаше и срещу ролята на Пакистан в събитията в Афганистан. Следващата емисия посветила нас е в 12 на обяд. Още актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Здравейте! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Сравнително хладно и ветровито време ни очаква. За пореден ден ще духа умерен източен в източна България, временно силен североизточен вятър. Максималните температури между 20 и 25 градуса. И през втората половина на деня облачността ще се задържи по-често значителна. Валежи от дъжд има главно в Южна България, а по-интензивни в планинските райони. Повече слънчеви часове ще има в Североизточна България.
По Черноморието облачността ще е разкъсана, предимно значителна, с слаби валежи, главно по южното крайбрежие. Ще остане ветровито с умерен и силен североизточен вятър. Максималните температури ще са около 23-24 градуса, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. В планините облачността ще е значителна, на места ще има и превалявания от дъжд, а по най-високите части на Рила и Пирин е възможно да се примесва с сняг. В отделни райони, главно в Рило-Родопската област, валежите ще са повече по количество. Ще духа силен вятър от изток-североизток. В петък североизточният вятър ще отслабне, но температурите ще се задържат без промяна. Слаби превалявания ще има в Югоизточна България и в планините. През почивните дни ще преобладава слънчево време, а в неделя и температурите слабо ще се повишат. По-значителни увеличения на облачността, както и вероятно за изолирани превалявания, ще има отново в понеделник. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!